Госпожо Председател и уважаеми колеги, по едно време разговорът стана твърде интимно и лично, но всъщност проблемът е много по-голям и много по-системен, и много по-всеобхватен. Обществото ни е болно, но от липса на справедливост. Домашното насилие е отвратително престъпление, но е част от много по-голям проблем. От агресията, от омразата, от противопоставянето и насилието. Още по-голямо внимание заслужава насилието между деца в училищата. Насилието по улиците между шофьори, агресивни. Насилието от съседи на етажна собственост, където бяха убити хора. Проблемът е огромен. Не се свежда само до домашното насилие. В резултат на този проблем, на агресия, омраза и липса на справедливост, избухнаха тези протести. Според мен и според нас те бяха естествени. Те бяха нормални. Те бяха протести срещу функционирането на системите, на законодателната власт, на изпълнителната власт и на съдебната власт. Хората искаха справедливост, а не човек с по 2-3 предишни такива прояви да се разхожда на свобода. 400 шева да не се смятат за лека телесна повреда. Бързо и ефективно правосъдие, а не след 13 години процес, когато вече е изтекла 10-годишната давност. Ето това искат хората. Но протеста беше овладян, поне в София, и беше употребен. Срещу искането им за справедливост някак си много бързо, дисциплинирано и организирано се издигнаха едни еднакви надписи «Искаме Истанбулска конвенция». Дали това искаха хората на протеста? Нито една повече, да, всички искаме това. Нито една жена, нито едно дете, нито едно живо същество повече да не бъде подлагано на изтезания и мъчения. Но искаме Истанбулска конвенция. Политически лица се появиха там, цинично усмихнати, пред протестиращите от насилие и болка. Цинично усмихнати. На селфите. И протеста спря. Вие да виждате протести след онзи ден. Вчера имаше 10 жени пред съдебната палата, а днес отпред има 3. Защо ли? Защото гражданското общество се събуди, но и узря. И разбра, че втори път няма да ви позволи да употребите гнева му срещу системата и желанието за справедливост. 2020 година такъв спонтанен протест беше опорочен и употребен и днес сте в сглобка, джентълменска коалиция на едноръките, интимна връзка, каквото искат. Този път обществото ви отговори и на втория ден се прибра. Вие, които претендирате за силата и ролята на гражданското общество, го убихте, защото го яхнахте и решихте да го употребите за политически цели. И днес няма протести. Това, което предлагате, е вик на юридическа неграмотност и политически страх. Определението за интимна връзка. И това не го казваме само ние. Излезте и ми кажете един през последните дни. Един, не повече. Юристи, адвокати, съди, прокурори, специалисти в МВР, който да е казал, че това става. Че това определение върши работа. Не всички от всякакви цветове хора ви казаха, че това не става за борба срещу домашното насилие. Казвам политически страх, защото свикахте парламента и избълвахте това недоносче юридическо, за да избягате от виковете оставка, която някои от колегите споменаха. От страх, че този политически процес ще се обърне срещу властта. Опитахте се да го яхнете, дадохте му едно бързо свикване на Народното събрание и поднесохте този юридически нонсенс. Този текст не просто не помага на борбата с насилието. Той го затруднява и го блокира. Защото, за да докажеш и накажеш насилника, първо трябва да докажеш интимна връзка. Това е като при прането на пари. Първо трябва да докажеш, че е придобито по незаконен начин парите и след това да съдиш някой за пране на пари.
Създавате два процеса, образно казвам. И тук виждам срещу мен господин Рашков. Карайте им малко акъл. Вие сте един от хората, които знаете за какво става дума. Аз съм ви била следовател. Работили сме по дело за домашно насилие. И веднага го квалифицирахме като опит за убийство. Никога не сме се колебали за леки телесни повреди. И човека, който го извърши, стоя с постоянна мярка за държане по стража. Обяснете им го. Какво правят в момента? Убиват борбата срещу домашното насилие. С този текст, който внася. Чисто юридически. Как ще докажеш първо това, за да докажеш след това, че насилието е станало в интимна връзка? Да, с видеозаписи, с свидетели, знаем ги тези работи. Как става тая работа? И колко години ще се прави, докато изтече давността, а този, насилника, се разхожда на свобода? Ето това правите. Никаква борба с домашното насилие не е това. Поредната подмяна, която правите. И да, ние постоянно обвиняваме ПП и ДБМ, а вие поне някакъв професионализъм. Аз си спомням предишното гласуване на закона за домашното насилие, когато вие не подкрепихте тези текстове, които не представляват борба с домашното насилие. Аз имам друг замисъл и то се личи в определението. Но твърде много се говори за това, за да го казвам и аз. Връзка, траен съюз между две лица. Какви лица? Юридически, физически, мъж и жена, двама мъже, три мъже, три жени. Какво точно прави? Аз ще ви кажа. Това, уважаеми български граждани, е първия официален законодателен пробив за въвеждане и узаконяване на еднополови връзки и бракове. Това е първия официален и задкулисен начин да се опита да се заобиколи Конституцията на България и Семейния кодекс на България. И ако това стане, запомнете ми думата. Това ще отвори вратите на много следващи стъпки. Жалко обаче и следното. То е показателно за качеството на управляващите. Интелектуалното качество. Пред няколко дни приехме закон за домашното насилие, той е публикуван. Сега се използва случая, за да се внесе поправка. Добре, тук сме, ще разсъждаваме върху поправка. Тя още не е приета и вече се прави предложение за друг текст за второ четене. Едва ли има парламент в света, в който да съществува такава юридическа неграмотност, да сте такива политически пердета, така да употребявате болката на хората, да демонстрирате загриженост, а всъщност да унищожавате човешките съдби за сметка на политически, неправителствени и други цели. Заявявам го открито, защото знам какво е това. Знам го от личен опит. И миналия път казах и сега ще го кажа. Това е страшна сила. За това стоят много силни хора. Много пари, много интереси. И то рано или късно сигурно ще пробие, ако българското общество не се пробуди. Във вас не е надеждата. Тук те имат мнозинство. Тук те ще направят каквото искат. Надеждата ни е във вас, хора. Протестирайте и не давайте да ви употребяват. Стига толкова. Употребиха ви 20-та. Сега се опитват да ви употребят. Не се примирявайте с това. Единственият отпор на този пошъл замисъл е народното недоволство и силата, която народа има да покаже по време на демократичен процес, а това са изборите. Колега, четете ги тия закони, бе. Четете ги, бе. Да, не чете Пенчо. 2 февруари 2018 година закон срещу домашното насилие внесен от БСП. 25 ноември 2022 година срещу домашното насилие внесен от БСП. Юни 2023 година закон срещу домашното насилие внесен от БСП. Достатъчен принос сме дали. За съжаление, всички тези текстове, особено последните, вие ги отхвърлихте. Така че не ми давайте съвети какво да прави БСП. Не си бил и помислял да влизаш в парламент, когато БСП водила тази битка. Така че по-кротко. По отношение на протест. Не мисля да отговарям, имам много силни аргументи, но не мисля да отговарям заради едно. Господин Митев нарече протеста тълпа. Е, няма да отговарям.
Да, това са вашите хора, които бяха тук на протест, когато спасявахме Никола Минчев. Тези хора бяха тук. И днес ги нарекохте тълпа. Еми няма да ви отговарям. Дали съм говорила на мегафон и какво съм, казала. И трето. Уважаеми мислещи колеги, винаги тези, които мислим с главите си, винаги ще имате подкрепата на БСП за разумни решения за борба срещу домашното насилие. И винаги ще имате жесток отпор, когато се опитвате да вкарвате трети пол, понеже ми говориш за джендър идеология, това означава различни полове от мъж и жена. Ще срещнете жестока съпротива. Когато искате трети пол, различен от мъж и жена, който е записан в българската конституция, зад който застава българската църква, мюсюлманското вероисповедание, арменското и да не изреждам всички. Винаги ще имате страшен отпор, когато по заобиколен начин и по скрит начин се опитвате да прехвърляте ангажиментите на държавата към семейството, децата и традиционните ни ценности на неправителствени организации, които да финансираме с нашите пари, за да убиват нашите ценности. Затова винаги ще имат съпротивата на БСП. Всичко друго останало разумно за възмездие и за справедливост в България, сме тук и сме в подкрепа всички с гласовете си.